Вие сте с обедната емисия на телевизия Алфа, аз съм Николай Михов. След като главният прокурор Иван Гешев разпореди на Държавна агенция национална сигурност да извърши проверка на цялата приватизация. Непосредствено след призивът на партия Атака, националистите внесоха промени в наказателния кодекс, с които искат да отпадне давността при разследването на тези сделки. Това стана ясно по време на брифинг на депутатите от Атака в Народното събрание. Уважаеми колеги, както знаете, партия Атака от 2005 година, от самото основание на партията, във всеки парламент, който сме присъствали, сме предлагали съответните промени в съответните закони, за това приватизацията бъде разследвана. Тогава още имаше и давност. Тогава още имаше как и за какво да се разследват тези, които извършиха тази дивашка приватизация. Срещали сме се с всеки главен прокурор. Предлагали сме на всеки главен прокурор идеята. Дай да разследваме тези, които ограбиха родината. Парламент след парламент. В началото на така наречената приватизация, помните тогава Иван Костов отмени и разпоредби в Гражданско-процесуалния кодекс. Ние предлагахме да се върнат тези разпоредби в Гражданско-процесуалния кодекс, за да може да бъде разследвана приватизацията. Редица парламенти отказваха това. Сега виждаме, че има главен прокурор, който заявява своето намерение, своята устременост да разследва криминалния преход. Ние адмирираме това, съгласни сме с това. Преди броени дни, така седмици преди главният прокурор да спомене за това, ние подехме отново тази инициатива, че ще вкараме съответните текстове, съответните промени в закона. И сега, днес, колегите от Атака и аз разписахме промяна в наказателния кодекс, която всъщност ще развърже ръцете на господин главния прокурор, за да може ефективно да направи разследване, ефективно да може да се случат нещата. Не само да ги осветлим пред публиката, а хората, които са грабили държавата ни, да могат да бъдат осъдени. Това е промяна в наказателния кодекс, където променяме срока на давността. В член 2 и член 79 в наказателния кодекс променяме текста по такъв начин, че давността за приватизационни сделки просто да отпадне. Да няма давност за това. Да няма давност за тези, които грабиха родината ни. Няма давност тук. И прошка няма да има. И се надявам правоприлагащите органи и ДАНС, и прокуратурата по този начин ефективно да могат да се свършат работата. Също така, съвсем не юридически, казвам ви го, децилика на нормален език. Искаме също така и да отпадне давността, когато някое лице, което е с имунитет, депутат, евродепутат, министър, президент, когато има имунитет, това просто давността да не включва времето, когато той има имунитет. Защото, знаете, имунитета по някакъв начин защитава съответната длъжност. Ти като си направил престъпление, дали по време на мандата си, дали по време преди това, просто това нещо, давността да не се брои за това. И това променяме. Също много важно, което искам да ви кажа. Сега знаете, че тя приватизацията поприключи общо взето. Но продължават концесии да се дават. Концесии, българското злато, ресурси за милиони и милиарди, както казва професор Гергелчев. Милиони и милиарди. А също така предлагаме тези текстове да отпадне и давността за този вид сделки. Така че който сега сключва концесия, който сега продава златото на България, който го дава и го изнася за 1,7%, установихме, че е печалбата за държавата. Тази давност също да не съществува. Давно за такива сделки ние няма. С този закон предлагаме да няма. И така, да ви го обобщя. Какво предлагаме ние от Атака? Промяна в наказателния кодекс, промяна с която искаме тези, които са грабили родината ни, да бъдат съдени и развързваме ръцете на прокуратурата. Няма давност за такива престъпления. Това е, което сме подписали, това е, което ще внесе в деловодството на Народното събрание. Това е, което имах да ви кажа. Искам да ви кажа, че го направих с огромно удоволствие.
Ако имате въпроси, заповядайте. Да, Лъчезар Лисицов, флагман. Понеже знаем, че вашия министър е бивш шеф на... От вашата квота на министър Емил Караников е бивш шеф на агенцията по приватизация. Доволни ли сте от работата му като шеф на тази агенция? Има си органи, които разследват, има си органи, които да преценят. Това е отговора. Други въпроси? Господин Диков, да? Да, господин Герджиков в днешно интервю за един вестник казва, че да се премахва този параграф, който искате да го премахнете, е пълно безумие и това окончателно ще ни прати в някаква африканска държава. Цитир, не е съвсем. Разбирам. Сега, господин Диков, само да ви кажа, тук има 15 страници са мотивите само. 15 страници са мотивите, които сме написали за тези промени в 4 параграфа. 15 страници са мотивите, написани от сериозни юристи. Разбираме, че това е така материя, която за юристите не е лека. Тежка материя е това. Но, окей, ние го внасяме. Повдигаме въпроса, слагаме го на масата. Нека юристите да се произнесат. Промяна да направим добре, че седмица ще го обсъдим. Но трябва в тази посока, по този начин трябва да се върви в тази посока. За това, че трябва да се развържат ръцете на правоприлагащите органи. Някои казват Конституцията, някои казват Наказателния кодекс. Ние преценили сме, разгледали сме делото на ДПС, което имаха за, помните ли, за престъплението по време на комунистическия режим, имаше такова решение 16-та година. Да няма давност за това. Разгледали сме мотивите тогава, с които Конституционния съд връща този закон. Разгледали сме тези мотиви, обмислили сме ги тези мотиви, съобразили сме си с тези мотиви, сме написали съответния текст. Има 15 страници мотивация. Дали, господин Сидоров обича да казва, че на книга се отговаря с книга. На закон отговори с закон. Ние сме го написали, внесли сме го. Това е нашето мнение. Дали, не сме юридическия връх на нацията. Дали, има си юристи, конституционалисти и така нататък. Нека и те да кажат, нека да помислим в тази посока. Но ние правим първата крачка, с която искаме тази давност за този тип престъпление да отпадне и също и за напред да отпадне. Който изключва концесии, който изключва такъв тип сделки, просто да е наясно, че това не е някаква безнаказаност. Ще минеш, ще замине мандата, айде чо, няма такива работи. Тук ще трябва отговаряш. Щом грабиш България, отговаряш. Това е. Стоян Тричков, България, ОНР, господин Чуков, убедени ли сте, че не е необходима промяна в Конституцията, за да стане възможна това ефективно развързване на ръцете, за което говорите? Според нас, така промяната в наказателния кодекс, която предлагаме, е достатъчна. Е достатъчно. Ако, пак казвам, ако се появят конституционалисти, юристи, хора, които наистина са, дето се казва, цял живот с тази материя, да предложат. Нека ще го обсъдим, разбира се. И промяна в Конституцията бихме, и промяна в Лисабонския договор бихме приели. Щом това ще развърже ръцете, а прокуратурата я бъдат осъдени тези. Защото и през 2017 година имаше такъв разговор и тогава не се случи промяната. Говореше тогава за необходимостта от промяна в Конституцията. Тогава... Сложността на това. Айде така да го кажем, съвсем деликатно се изразявам. Тогава може би някаква политическа закачка е било по отношение на Техноимпекс. Тук той не е политическа закачка. Това е нещо, от което, пак ти казвам, това е номер 8 в принципите на Атака, с които сме основали с господин Сиров, господин Шофов, господин Станилов 2005 година партия Атака. Това е основен наш принцип. Той не е политическа закачка. Това е просто изискване. Ревизия на тези сделки. Да покажем, да накажем хората, които ограбиха родината ни. Добре. Благодаря ви за вниманието. Приятна работа. Председателят на Комисията за развитие на гражданското общество, обществените религиозни организации към Държавната дума на Русия, членът на Комунистическата партия на Руската федерация, Сергей Гаврилов, коментира заявлението на специалния представител на държавния секретар на Съединените американски щати за Западните Балкани, Матю Палмър, който заяви, че Русия се опитва да разедини Балканския регион и да попречи на интеграцията му с Запада. Думите на Гаврилов цитира порталът Балканист. Тревожат ни руските намерения относно Западните Балкани, съобщи Палмър пред български журналисти по време на посещението си в София. Той заяви, че вижда заплахи в активната дейност на руските спецслужби в Западните Балкани, напомняйки за, цитирам, опита за държавен преврат в Черна гора през 2016 година, опита за убийство на български търговец на оръжие по сценария Скрипал,
Спомена, цитирам, руските усилия за проваляне на Преспанското споразумение между Скопие и Атина като пример за злокачествена активност от страна на Русия. Сергей Гаврилов категорично разкритикува изказването на Палмър. Той напомни, че през цялата си история Русия неведнъж е подпомагала балканските народи. На Балканите са загинали във войните много руски доброволци. Русия освободи Балканите от турско иго, от германско-фашистска окупация, помогна след войната при възстановяването на градовете. Русия изпрати хуманитарна помощ на Сърбия, която пострада от масираната системна агресия на НАТО и САЩ, съобщи руския политик за портала Балканист. Той също така посочи миротворческата роля на Русия при ликвидирането на последиците от войните, разпалени от САЩ на територията на бивша Югославия. Русия участваше при подписването на Дейтънските споразумения и при помиряването на бившите югославски републики. Опитваше се да повлияе на косовските сепаратисти, положи огромни усилия за установяване на цивилизационни отношения между народите на Балканския полуостров, заяви Сергей Гаврилов. Той подчерта, че Русия е заинтересована да има продуктивни всестранни отношения с всяка от страните от бивша Югославия. Днес в Съвета за сигурност на ООН Русия отстоява позиция за укрепване на мира на Балканите, заяви председателят на Комисията за развитие на гражданското общество, обществените и религиозните организации към Държавната дума. Той разкритикува методите на външната политика на САЩ, които се основават не на съзидание, а на разрушение. В традициите на Държавния департамент е да използва клевети в международните отношения. Това подкопава доверието към американците и буди съмнения в тяхната адекватност. Тази лъжа погубва имиджа на самите щати като страна, която да е заинтересована от стабилност. Пропагандата и лъжата във външната им политика, това са главните им инструменти и това води до отблъскване на цялото гражданско общество. Смятаме, че би било целесъобразно, ако САЩ подкрепят Русия в укрепването на мира и стабилността на Балканите, в подкрепата на суверенитета на балканските страни и на борбата им с сепаратизма и екстремизма, заяви Сергей Гаврилов. Чупиха носовете на войниците от паметника Косница на съветската армия в столичния квартал Лозенец. Алармираха от Сдружение на русофилите в България. Кога точно се е случило поругаването на паметника не е ясно, но се вижда, че на прицел са били само носовете на двама от войниците. Според Сдружението е нужно посегателството над паметници да бъде спряно с по-сериозни присъди и ефективни действия от страна на държавата. Паметниците на съветската армия в България периодично биват обливани с боя или поругавани по всевъзможен друг начин. Всеки път от Русия се чуват гневни коментари по повод действията у нас, но това не води до спирането им. И този път от руското посолство в София изразиха възмущение във връзка с кощунствения акт на вандализъм по отношение на паметника. Оттам посочиха още: гаврата с паметта на войниците, дали живота си за освобождението на Европа и света от фашистската чума, изглежда особено цинична в годината, когато честваме 75-я юбилей на победата във Великата отечествена война от 1941-45 година. Разчитаме, че властите на града ще вземат необходимите мерки за възстановяване на монумента и недопускане на подобни прояви в бъдеще, а виновните в извършването на това престъпление ще бъдат намерени и ще понесат отговорност. НАТО ще спазва всички стандарти за контрол на оръжията. При подготовката на отговора си на разполагането в Русия на ракетите с идентификационен номер 9N729. Това изявление направи генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг, откривайки втората работна среща на министрите на отбраната на Алианса, предаде агенция ТАСС. Явно в НАТО твърдо са решили да разполагат нови ракети в Европа, оправдавайки се с нарушени от страна на Русия, за които така и не представиха доказателства. Столтенберг добави, че министрите на отбраната на НАТО на настоящата сесия ще продължат дискусията за увеличаване на военните разходи на страните от Алианса. По-рано той изрази мнение, че с разпадането на стратегическия за сигурността договор за ликвидация на ракетите със среден и малък обсек на действие се е проявила силата на НАТО.
Столтенберг каза, че Алиансът е бил съгласен с ултиматума, предложен от САЩ, който поиска по-рано от Руската федерация да унищожи крилатите ракети 9М729 в рамките на 2 месеца. От началото на декември 2018 до началото на февруари 2019 година. След това Алиансът единодушно подкрепи декларацията на САЩ за едностранно оттегляне от споразумението. Руското министерство на отбраната през януари 2019 година проведе презентация на тези крилати ракети за всички чуждестранни военни аташета в Москва, за да докаже, че тези ракети не нарушават разпоредбите на договора. Представители на водещи страни от НАТО отказаха да присъстват на това събитие. Специалните служби на Съединените американски щати и Германия са в центъра на нов скандал. Половин век те са прехващали секретна информация от повече от 120 страни. Помагала им е в това швейцарската компания Crypto AG, която произвежда оборудване за шифроване. То се използва от 130 страни по цял свят. Европа, Африка, Латинска Америка. Според журналистическо разследване всички данни от тези криптомашини, от дипломатическата кореспонденция до секретни военни съобщения, са отивали директно в ЦРУ и германското разузнаване. Операцията е с кодово име Rubicon. Може това да шокира хората, но то е обикновена игра на спецслужбите – да се получават повече сведения за политиката и икономиката в цял свят. Как по друг начин ще направите страната си силна, разказва бившия служител на ЦРУ Марк Русини. Компанията става монополист в оборудването за шифроване веднага след войната. В ръцете на ЦРУ и БНД се оказва в края на 50-те години. Crypto AG поставя два вида оборудване на своите апарати – сигурно и уязвимо. В уязвимото имат датчици, които могат да хващат шифровките и да ги препращат във фирмата-производител, а оттам през Лихтенщайн в ЦРУ. Благодарение на операцията Rubicon, Вашингтон разбира за подготовката за сваляне на Алиенде в Чили и помагат през 1973 година да се организира държавен преврат в тази страна. Благодарение на тези изтичания на данни, американските спецслужби следят Кадафи в Либия и помагат на въстанниците да го свалят. Любопитно е, че дори папския престол във Ватикана е бил следен. Методът на работа е типичен. В Америка има много фирми, които нямат отношение към ЦРУ, но са под неговата шапка. Цивилни компании работят над сериозни проблеми, получават секретна информация и шпионират, разказва специалистът по история на специалните служби Николай Дългополов. В Китай, Съветския съюз и страните от Варшавския договор никога не се е използвало швейцарско оборудване. В Съветския съюз не се използва внос на Енигма, а съветската криптомашина Фиалка. Чуждото разузнаване няма достъп до нейните кодове и шифри. Преди 6 години се разбра, че Американската агенция за национална сигурност от 2002 година подслушва телефонните разговори на Меркел. Сега тази история се вижда в нова светлина. Вашингтон е следил най-близкия си партньор в операцията Rubicon, следил е този, с когото заедно е изучавал дипломатическите и военни шифровки на други страни. Народният съвет или парламентът на Сирия подкрепи решение, заклеймяващо като геноцид масовите убийства на арменци от Османската империя по време на Първата световна война. Сирийските депутати са приели решението единодушно, съобщава сирийската държавна новинарска агенция САНА. Те изразиха симпатия към арменския народ и признаха това, което нарекоха систематично етническо прочистване и клане на арменци, сирийци и асирийци от Османската империя, като призоваха международната общност също да осъди геноцида. Налице е научен консенсус сред историците. Около 1,5 милиона арменци са били избити, а много повече са депортирани от Османската империя, като това според мнозина учени представлява геноцид. До сега 32 страни официално са признали геноцида над арменците. Турция признава, че масови убийства са били извършвани по време на Първата световна война и през следващите години, но оспорва броя на убитите и отхвърля термина геноцид. Резолюцията беше приета в момент, когато сирийски и турски правителствени сили се озоваха в сблъсък в сирийската провинция Идлиб, последната територия извън контрола на сирийския президент Башар Асад, по-настоящем контролирана от терористи. Сирия обвини Турция, че подкрепя и въоръжава терористите в Идлиб и осъди военното и присъствие в провинцията като незаконно. Това бяха
обедните новини на телевизия Алфа. От мен и от целият екип, приятен и успешен ден!